4 минута до 3 минути и категория Cruiserweight до 93 кг. Нека ви представя и двамата бойци. Аплодисменти за двойца от синия ъгъл. Иво Бокански! А сега вашите полисменти са състезателя от червения ъгъл. Госпожи и господа, Константин Сърчев! Синият ъгъл на ринга е представител от столицата с много опит при аматьорите и много мотивация за този про-дебют. Моля, приветствайте Иво Бокански и Муки! Червеният ъгъл с лично тегло от 90 кг е боксьор, който няма нужно представяне. Най-фаворитният български състезател, който има 51 мача в своята професионална кариера, от които 33 победи, 16 загуби, 2 равенства. Лично носител на балканска титла и участник на финали за европейска титла, както и в няколко от световните титли в различни версии. Моля, приветствайте Константин Сърчев, известен като Коко Тайсона! Аплодисменти и за него.
победител в този двубой с технически нокаут. Какво?